Първите часове на войната професор Михаил Станчев, преподавател в Харковския университет, ни разказваше на живо дома си какво се случва в Източна Украйна. Професор Станчев сега е гост в студиото на тази сутрин. Здравейте. Добро утро. Професоре, чухме над 14 400 военни престъпления за около 6 месеца и половина. Вие си историк. Тази война къде се нарежда сред останалите в това отношение в историята назад? За съжаление, цифрата наистина е много голяма и явно това ще продължи, защото аз не виждам сега края на войната. Върви една опозиционна война, където фронтовите се мърдат доста в размер на 2-3 км, не повече. Основно върви артилерийска и ракетна война. И затова аз мисля, че та война ще влезе в историята на 21 век, като най-може би странната война от гледна точка на това, че никой не очакваше, че Айлушким, съседна страна, с която сме живели, те нападна на съседите си. По дори и тези причини, които те ги обявиха в начало за денацификация и изглеждат глупо, защото ако говорят, нали, човека каза, че когато филтрационните лагери ги питат как се отнасят към събитието, в никакъв случай не трябва да казваш, че това е война. Трябва да говориш, както Путин го казва, специална военна операция. Ако кажеш, че е война? А война или да арестуват, или да вкарват в затвора. Един депутат, забравихме фамилията, 7 години сега получи. За това, че квалифицира както война и започна да говори на тая тема открито. Овсяника, която излезе по телевизията и каза, че вас ви лъжат, също я вкараха в ареста. Сега бяха я пуснали и сега пак ги арестували. Така че въпросът е следния. Значит, руснаците, Путин и руското общество като цяло, аз не ги разделям, защото те поддържат войната, особено редица политически партии в Кремл. Аз ги назовавам полезните идиоти на Кремл. От типа на партията на Жириновски, комунистическата партия, артисти, спортисти, не знам още кой. И за това, това ще продължи. Путин няма да спре, докато не си реализира неговите цели, но ще ги реализира или не, това е друг въпрос. Както виждаме, ситуацията е задънена. Те вече не могат масово да правят наступление. Нашите още не отговарят с контрнаступление. Казахте, че край на войната все още не се вижда. Кажете ни какво се случва в Харков в момента? В Харков, понеже жена ми се върна в Харков. Защо? Еми, каза, че иска да се връща вкъщи. Обяснявам, че е опасно и така. Не да съм си у дома и край. Това, което тя ми казва, всеки ден се чуваме, през дена горе-долу спокойно. През нощта? През нощта, почти постоянно, вчера, онзи ден, по 4, 5, дори 8 ракети, в това число в нашия район, където преди го нямаше. Явно те са мръднали, може, по фронта малко по-наблизо, да стигат и до центъра на Харков. Иначе обстрелват по крайнините. Опишете ни живота във вашия град в момента. Има ли недостиг на продукти от първа необходимост? Хората работят ли? Да, частично работят там, където е възможно. Вижте учебни заведения, сега разбира се, че са в ваканция. Обаче се обсъжда въпроса за продължаването. Вървят кандидат с студентски компании в нашия университет. Даже днес към 12 часа имам съвещание на факултета за новата учебната година, която ще бъде онлайн, разбира се. Но в централната и западната част на Украина може да бъде и офлайн. В града. Това, което ми казват моите близки, храна има, вода има, не навсякъде, разбира се. В тези райони, където бяха бомбардирани от самото начало, за съжаление, няма нито ток, нито вода. И хората така наоколо търсят. Гориво намира ли се? А? Гориво намира ли се? Гориво има, скъпо, но има. Първоначално нямаше никакво. Така че транспорта започна да работи. Метрото от съм почти един месец вече работи. Трамваите тръгнаха лека по лека и автобусите. Добре, знаете ли, може би беше третата или четвъртата седмица от началото на войната. Бях с екип на BTV в Западна Украйна. Тогава на гарата в Лвов гледах хиляди
майки с деца, които търсиха спасение чрез ЖП гарата в града и си мислех, че тези деца, огромната част от тях невръстни, никога няма да забравят тези събития. До края на живота си, всъщност. За съжаление, така ще бъде. Вас, ще бъде ли възможно в обозримо бъдеще украинци и руснаци да живеят заедно, както беше преди събитията от 2014 година, ако щете? Рано или късно това ще стане. Всичко се забрава, но няма да и скоро. Русия направи всичко възможно да я намразят за близките, ако не 100 години, но близките десетилетия. Да, просто не искат да говорят с тях. Аз виждам по моите, направления на учените изследвания, как връзките се скъсаха с учените. Сега и в научната литература, всяко споменание на руски език. Един вид протест. Дори тези, които говореха на руски, започнаха да говорят на украински. Моята катедра, аз сега пиша и говоря само на украински. Добре, съпругата ви казахте се е върнала там, иска да си от дома. Това, разбира се, е разбираемо. Но каква е настройката на хората в Украина 170 дни след началото на войната? Човек трябва по някакъв начин да привикне със събитието около него. За съжаление, свикнахме. И това, което му очудва на украинците, те вярват и вярно, че победата ще бъде в най-близко време, до края на годината, макар че аз смятам, че по-малко една година няма да се свърши тази работа. Но хората се опитват да живеят дори в такива условия. Се срещат, разходки си правят през деня. Макар че имаше случаи точно по време на разходките, едно дете в Кременчук загина и другите. Постоянно бомбардират. Проблема е следния. Никога не знаеш кога ще... Кога можеш да умреш? Да дойде ракета. Последен въпрос. Вие сте историк. Всяка война е болезнен урок за човечеството. Ще ви помоля да отговорите на следващия ми въпрос от българска гледна точка. Какво България и българите могат да научат от тази война? Преди всичко България трябва да научи, че с Русия много трябва да се внимава. Русофилството в България има традиции. Аз го наричам чумата. Но това си даденост. И може да ми хареса, да не ми хареса, но това си явление, което го има. И мисля, че тази война би трябвало да покаже и на русофилите, не само в България, в други страни, че не също сме били русофили. И аз също. Обаче ситуацията показва, че това не е така, както си го мислехме. И в близки години не виждам връщане към... Добре, благодаря ви, господин Станчев. Надявам се, че близките ви, съпругата ви ще бъдат добре в родния ви Харков. Благодаря ви за този разговор.